Всяко лято по полетата на Англия, Германия, САЩ и дори България се появяват странни, перфектни фигури в житото. Наричат се житни кръгове и до днес никой не знае със сигурност кой ги прави и защо. Първите документирани житни кръгове се появяват още през 17 век, но през 70-те години на 20 век явлението избухва. Стотици мистериозни фигури се появяват за една нощ. Няма следи от машини. Стъблата не са счупени, а прецизно огънати. Някои фигури с диаметър над 100 метра, с сложна геометрия, златно сечение и дори математически кодове. Поддръжниците на извънземни теории вярват, че това са съобщения от други светове или маркери за НЛО. Скептиците обясняват явлението с човешка намеса. Тайни групи, художници и пранкари, които използват въжета, дъски и много търпение. Но колко души могат да създадат толкова съвършена фигура за няколко часа в пълна тъмнина без да оставят следи? Случайност, природен феномен или извънземно послание? Житните кръгове остават една от най-необяснимите загадки на нашето време. А ти как мислиш? Пиши в коментарите.